И здравейте, драги зрители, аз съм Семто БГ и днеска снимаме, ще снимам и ще ви покажа как да си направите скин на Майнкрафт без купена игра. Първо, правя го за трети път този клип да кажа, зато и някои неща ще пропусна. Първо е от тук си правите скина, влизате в novaskin.com, ето отдолу ще бъде сайта, в който да си го направите. После идвате, цъкате сейв тук. Давате му някакво име, каквото си изберете. После ако си загубите скина, може да му напишете името и да го намерите. Обаче аз няма го сейвам, понеже го имам. Аз ще го сейвам. Самито BG ще ми бъде. Не. Опа. Вижте, просто да самито BG можете да ми намерите скина. Добре, тук някакъв много епичен бък. Сейфате, после цъкате тук download. Аз няма си го тегля, понеже го имам изтеглено 10 пъти. 4 само, ама както и да е. После влизате в prikachi.com. Тук цъкате избор на файл. И там, където ви е запазено, отивате и го теглите. Ето го моето. Натискам качи. И тук може да ви излезе код за изтриване. Ако ви излезе код за изтриване, трябва да го направите наново. После влизате в Mineshaft Launcher, цъкате логин, пишете си имейла, после ви иска да се регистрирате и се регистрирате оттам. Цъкате Settings, след като се регистрирате. Ето тук. Извинете. Си пишете това, което ви е направено, аз съм си го сложил, ето ми го наскина. И цъкате Save тук и тук е името, с което ще играете. После идвате тук на Download. И теглите Mineshaft Launcher. Аз го имам и тук отворен. Аз няма го вземам. Ето, когато го отворите, това няма проработи. Сега това ме дразни. Защо ми писахте? Дето самито. Надолу. Download, значи ми е. Разбира се, след като ми е в самито, значи ми е download. Да, ето така се пише. Не се лъжете от това как изглежда. Отваряйте го. И нали, докато се отвори. Добре, да не правя грешката, която направих миналия път. Между другото снимам в Bandicam, кажете дали ви харесва повече от Frapsa. Преди снимах с Fraps. Не знам, не съм пробвал какво е качеството, мисля, че е почти същото. Само единствено деци много се поиграх с настройките. Ето така ви се отваря. Не, че го виждам. Видях, че нещо наистина се отвори вече. Аз игра на GTA. Бърках забавя. Как можете, като си докоснете задницата на колата в стената, да изгърми задницата? Добре, ето го. Нали? Не. Кое е това? Добре, както и да е, така ви се отваря. Но ето го и това бъгнатото. Трябва да си ресна компа. Цъкате play, нали, тук switch user. И тук всички имена, с които сте играли. Аз цъкам да самито BG. И play. Нямате нужда от тези неща. Play. И готово. Добре, какъв е този чекпоинт?
голема простотия, драги зрители. Нищо не разбирам какво трябва да се направя. Ще се скача по някаква сграда тук. Тя пък колата ми се потроши и не иска да вдига 20. Добре. Да само GTA-то. Ето готово е. Съкът синглплеер и този сървър го направих преди малко. World го направих преди малко. И... Опа! Какво е това? Какво е това бокче? Уоу. Аз нямам Optifine. Добре, както и да е. F5. Ето ми го скина. Ако пробвате без тази програма да самито BG ще ви излезе без никакъв скин. Лагва ми, понеже отзаде виждате интернет и компютъра ми е слаб. Програмата никак не лади. И понеже и снимам, което е още по-зле. Добре. Ще ви покажа, че може да се влезе в някой сървър. Примерно. Ето ще бъде печелившия. И сега ето. Blazecraft. Много интересен сървър. Ето ме и мене. Оп. Не се логвам, понеже трябва да си пиша паролата и не искам да паузирам клипа. И до скоро. Нямам се какво мисля.